Здравейте, колеги! Позволете ми да ви задам няколко въпроса. Знаете ли какво представлява активната пяна за безконтактно измиване на автомобили? Знаете ли какво представляват повърхностно активните вещества? Знаете ли какво би трябвало да съдържа активната пяна? Знаете ли кои химически вещества и компоненти, съдържащи се в някои активни пяни, увреждат колите на клиентите и оборудването на вашите автомивки? За да намерите отговори на зададените въпроси, моля, с търпение и внимание да изгледате това видео до края. Активната пяна е ключов компонент в автомивките на самообслужване, поради способността и кратко да предоставя дълбоко и ефективно почистване. Тя прониква в микропорите на боята и разтваря дори най-упоритите замърсявания, което я прави изключително популярна сред потребителите. Активните пяни за миене на коли са изключително ефективни при премахването на замърсявания и осигуряват лесно и безопасно почистване. Най-добрите съставки за активни пяни, които са щадящи към автомобила и не увреждат оборудването на автомивките, включват: първо, нежни повърхностно активни вещества, сърфактанти. Тези вещества създават обилна пяна, която прониква в микропорите и разгражда мръсотията и мазнините, без да уврежда боята, други повърхности и детайли на автомобила. Примери за такива сърфактанти са натриев лаурет сулфат и кок-амидопропилбетайн. Второ, pH-неутрални съставки. pH-неутралните формули са безопасни за всички видове автомобилни повърхности, включително лак, метал, гума и пластмаса. Те не причиняват корозия, напукване или избледняване на цветовете. Трето, биоразградими съставки. Тези съставки са екологично чисти и щадящи околната среда, като същевременно осигуряват отлично почистване. Те се разграждат лесно и не замърсяват водите. Четвърто, пенители. Това са специални добавки, които увеличават количеството и стабилността на пяната, която е нанесена върху колите, осигурявайки по дълготрайно действие за по-добро разтваряне на полепналата мръсотия. Пето, хидратиращи агенти. Тези съставки са изключително важни. Те предотвратяват изсъхването и напукването на гумените и пластмасовите части на автомобила, като същевременно придават финален блясък на повърхностите. Шесто, полимери и восъци. Включването на полимери и восъци в активните пяни осигурява допълнителен защитен слой върху повърхността на автомобила, който предпазва повърхностите от увреждане, като същевременно улеснява почистването. Използването на активна пяна с тези, изброени до тук съставки, гарантира, че вашият автомобил ще бъде чист, защитен и с блестящ външен вид, без риск от повреда на повърхностите. За съжаление, някои производители на активна пяна, водени от желанието си за по-голяма печалба, не влагат всички необходими компоненти и вещества. Те не влагат компоненти, които са изключително важни за безопасната употреба на активната пяна. Например, не влагат хидратиращи агенти, не влагат полимери и восъци, не влагат правилни и безвредни сърфактанти в повърхностно активните вещества. Нормално би било да се запитате: а какво в такъв случай влагат като компоненти в своите продукти? И защо не ги влагат? За огромно съжаление, вместо нежни сърфактанти в повърхностно активните вещества, те влагат силно агресивна, евтина сода каустик, спестяват, не влагат също така и хидратиращи агенти, полимери, восъци. По този начин тези производители постигат ниска себестойност на продуктите си, реализират по-големи печалби, но в същото време техните продукти са опасни за автомобилите на клиентите и за оборудването и машините на автомивките. Отново със съжаление, трябва да отбележим, че за разлика от другите държави в Европейския съюз, в България напълно липсва. Няма реален контрол с какви препарати работят автомивките, биоразградими ли са, вредни ли са за колите на клиентите, контрол няма. Това стимулира ескалация на спекулативни практики и заливане на пазара с вредни родни препарати ментета. Трябва да сте наясно, че силно алкалните препарати, съдържащи като основен миещ агент натриев хидроксид, сода каустик, могат да повредят лайсните, лаковото покритие, боята, уплътненията и пластмасовите части на автомобила. Те могат да предизвикат избледняване на цвета, корозия на метални части и разрушаване, напукване на гумените уплътнения и пластмасовите детайли. Разтворители като бутанол, изопропанол могат да разтворят и увредят пластмасови и гумени части, както и да премахнат защитни слоеве от боята. Хлориди, например натриев хлорид,
могат да предизвикат корозия на метални части, особено при дълготраен контакт. Киселини, например фосфорна киселина, хидрофлуороводород, могат да повредят боята, хромираните повърхности и металните части, причинявайки корозия и обезцветяване. За да минимизирате вредите, които можете да причините по колите си, следвайте следните препоръки. Използвайте автомивки, които работят с препарати от утвърдени производители, които гарантират безопасност на продуктите. Следвайте инструкциите за разреждане и използване, предоставени от производителя. Изплъквайте обилно автомобила след използване на активна пяна, за да отстраните всички остатъци. Избягвайте използването на силно алкални и агресивни препарати, особено такива, съдържащи като основен миещ агент сода каустик. За допълнителна информация относно продукти, които са безопасни за използване, можете да се консултирате с утвърдени професионални фирми в индустрията на автомивките или да потърсите ревюта и препоръки от други потребители. За консултации, препоръки, както и за доставка на активна пяна с гарантирано качество, можете да се обърнете към фирма iClean OD, официален дистрибутор за България на италианския производител с над 40 годишни традиции, Daerg Chimica. За връзка с представител на iClean, моля, позвънете на 0888007711. Благодаря ви, надявам се представената информация да е била полезна за вас. Успех на всички!